Тя е на 11 години от Търговище и ще представи пред вас песента на Дженифър Хъдсън "One Night Only". My devotion, you, my love and soul, right on the line. I have no doubt that I can love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You've got one night only that don't I have to spare. One night only, let's not pretend to care. One night only, come on, big baby, come on. One night only, we only have till dawn. Woo! You don't love my devotion. You want my love and soul, right on the line. I am no doubt that I can love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You've got a one night only that don't I have to spare. One night only, let's not pretend to care. One night only, oh big baby, come on. One night only, we only have till dawn. One night only. One night only. Come on, come on, come on, come on, come on. Yeah! Аплодисменти за Преслава. Уважаеми зрители, за нея ще може да гласувате след края на последното изпълнение на телефона или интернет адреса, изписани на екрана. Уважаемо жури, как се представи Преслава? Господин Павлов, Имаш много силен глас. Вау. Благодаря. И това парче е доста трудно. Има много ряз в него. Има много нежни моменти. И ти ги направи прекрасно. На моменти така има едно вибрато, което може би така не е най-подходящото, но пък все пак ти го чувстваш така. И това е много важно, как го чувстваш ти. Според мен изпя страхотно парчето. Браво! Господин Трифонов, какво е вашето мнение за изпълнението на Преслава? Аз ли? Ами съгласен съм за това вибрато в началото, не му беше там място. Твърде много го разлюля. Мисля, че това е от адреналин, обаче си напрегната. Ти как се чувстваш? Вече добре. Вече добре. Разбирам те. А знаеш ли, че добре пееш с Кукубен? Те приемат само изпълнител, който тях самите ги радва, кефи ги, зарежда ги и по този начин те те подкрепят. Имам предвид, че между тебе и групата стана добра връзка. Пяла ли си с група друг път? Да. Как се получава? Тоест, ти имаш ли усещането, че е точно това, което искаш да изпееш, го пееш?
Получава се. Да, и аз така мисля. Много хубаво пееш, има много заряд и много интересен глас имаш, и е много високи, и си артистична. Много е готино. Благодаря. Тая песен пяла ли си е преди това или сега конкретно за полуфинала? Сега. Сега? Да. Добре, много ти отива тая песен. Много добре се справи Преслава. Браво. Господин Димитров, Само извинявай, да помоля, ако ще кажеш нещо за шашава възраст, да не го казваш този път. Предния път каза, това е една шашавата възраст. Виждаш, децата могат и да не разберат кой искаш да кажеш. Знам, че си шеф на комисията, но не използвай шашава, ако обичаш. Някакви други забележки? Не, само шашава ме подразни предния път. Павел не те разбра с това шашава. Не, мисля, че си ме разбра съвсем добре, но ако... Няма нужда да се изразяваш така. Добре. По-възпитан. Мисля, искаш да кажеш, че съм нещо невъзпитан. Да, шашавото не беше готино. Нищо просто говори това, за че Преслава. председател го кара да прави каквото си иска, нали? Бори се. Окей. Двама врагове. Един от мен, един от Евгений. После си виж какво ще Не стане. ви ли се струва, че е променен малко? Да, малко е самовлюбен, нали? Римски император. Здравей. Както и да е. Извинявай, Евгений, извинявай. С Преслава си говори. Ако ме оставиш... Страхотен избор на песен. Много харесвам комбинация. Тази песен има бърз вариант и бавен вариант. Ти изпя нещо, така, някакъв микс между двата варианта. Много интересен. Това показва, т.е. видимо искаш да демонстрираш различен тип характеристики, които имаш на гласа си. Ното бавно, лирично. Разточи го малко повече, отколкото трябваше според мен. Това е мое мнение. Или ти така си го усетила, така си го изпяла. Бързата ти част беше супер. Имаше един висок тон, който го фърли малко така на малко. На последно. Все едно не... Как да кажа? Стреляш някъде във въздуха, без да знаеш по какво. Е така го прозвуча. Представи си детето, дали е стреляло някога във въздуха? Кажи ми. Как си мислиш? Дали тя има... Дали тя трябва да бъда пистолет или има? Какво има тя? Че стреля във въздуха. Преслава Мила, разбрали ме? Нали? Ето, детето ме разбира, виждаш ли? Те не са малки, но разбира. Стреляла във въздуха. Какво да кажа? Изключителен заряд има в тебе. Изключителен, който много харесвам, но освен гласовите ти данни, безапелационни, освен музикалността ти, харизмата ти, аз нещото, което най-много харесвам е погледът ти, който е изумителен. Извинявай само секундичка, Мила. Харесваш ли ми погледа? Не. Не, защото като кажеш, че харесваш поглед, може би аз като певец на поглед съм го докарал, а? Не, някой път го докарваш ми интересно. Благодаря ти! Браво! Един човек трябва да излъчва, нали разбира? Певец трябва да излъчва, а ти излъчваш, какво да ти кажа, изключително беше, наистина. Много те харесва. Благодаря. Благодаря, господин Димитров. Господин Павлов, как бихте коментирали изказването на господин Димитров? Чакай, бе, ти няма ли... Почваш да ме напрягаш, като водеш. Вече пита Орлин, пита Маймен, пита Евгений. Да. Да, нататъка. Добре. Аз мисля, че малко пренебрегнахме тук-що господин Павлов, само може би защото има по-хубава прическа и от двама ви. Не, той е по-красив. А ти за красив ли са мислиш, че казваш по-красив? Значи ти си красив, а той е по-красив. Грозен, красив. Това е добре. Значи грозен, красив. Това беше Преслава!